Аз ти казах, аз... Пуши курец. Много добър попит. Пуши курец. Ето ти малко кок. Аз тук ще наложи живописно да ти кажа, че там долу. Нали? Да, това във влога ще отиде. Ще го направя след малко. Добре. Самотно ще ги водя на закуска, защото всички останали или спят, или се оправят. Легнали сме си 4. Вчера и днес ям едно и също, обаче на тези закуски има повече неща, които да ви убият до дългосрочен план, отколкото да ви нахранят. И предпочитам да ям едно и също. Иначе приятно такова. Добро утро. Ма ти виждаш ли въобще? Хайде ще ви водя и на басейн Мак в спа центъра. Другите още идат. Но аз реших, че ще се отцепя и че малко да поплувам. И ви кажа, яко изглежда. Онези само изпускат. Има и солна пещера. В този хотел е много приятно. Закуската беше нормална, той другия беше просто нормално, няма нещо вау за мен лично. Тук обаче има сауна, парна баня, просто спа центъра е много як и ако можеш да дойдеш за няколко дни, е силно уникално. Ние, примерно, вчера вечерта стигнахме в 10:30 нещо такова. То всичко беше затворило, 100 пъти се чува за жената на рецепция, тъй като тя пита кога ще дойдете и ние още малко и така стана сумати часа, иначе ще да е много яко вечерно къпане. Ама не успяхме, защото спа център е до 10. Но отваря в 10 и преди да се изнесем днес, реших, че ще се метна. И дойде време отново да тръгнем. Днес е четвъртия и последен ден от пътуването ни до Румъния. През първите 3 дни бяхме в Букурещ, разглеждахме замъци и карахме по високопланинския път Трансвагършан. Ще оставя линкове за другите дни в описанието, за да ги гледате, ако все още не сте. Днес пак караме високо в Карпатите, но този път по Трансалпина. Спускаме се от северната към южната част на този път. Спахме в северната, така че директно сутринта да тръгнем, съответно и да имаме повече време да спираме и разглеждаме. Освен това, Александър ще снима колите и за това също си трябва време. Бати колко е спокойно. Че се отарих заради него. 2-3 полезни неща, ако пътувате. В група ли сте, вземете си радиостанции. На всеки 5 завой някой е вау и се спира. Така по-бързо и лесно ще се разбирате, защото на доста места няма обхват. Отделно направете си плейлист с музика и радио, няма много.
Плюс, спускайки се от север на 25 км след стената на язовир Лаша, внимавайте с скоростта, защото асфалтът изведнъж свършва за няколко стотин метра. Доряза, моля. Ще ученичка не Топъл кур. Ей, се оплакаш. Вече голяма тяра. Аз ти казах, аз... Пуши курец. Значи, много добър поглед. Кур. Пуши курец. В Словения. От 52 година. Ето ти малко кокът. тук ще много живописно да ти кажа, защото там долу. Нали? Да, това във влога ще отиде. Вижте, ще го направя след малко. Добре. Той така че направо тръгвайте, ние сме след вас. Хайде малко кадри от Александър. Снимаш ми сянката, смисъл това. Че беше тук. След като се помотахме на най-високите части на пътя, продължаваме на юг. Driving me wild, giddy up like a stallion. Saddle up and ride you, we crossing the line like a champion. Към 6 спряхме в Крайова, за да хапнем. Ще оставя името на ресторанта. Всички, които ядоха бургери, казаха, че са хубави. Спагетите обаче бяха мазни, не ви ги препоръчвам. След вечерята се отправяме към София. Като цяло беше невероятен ден. Ако сте любители на пътуванията, Трансалпина е чудесно място за зареждане с спиращи дъха планински гледки, спокойствие и си толкова нависоко, сякаш летиш с птиците. Ако ще ходите, лятото е най-подходящо, а и през зимата Трансалпина и Трансвагършан са затворени. И да искате тогава, няма как. Ние пътуваме през последните дни на юли и ни бяха наплашили, че ще седим много на границата заради лятно мигриращите люди от Западна Европа, но минахме за прилично малко време. Както на влизане през Русе, така и на излизане през Видин. Това ми дава малко такъв вайб. Шми го бяха затиснали едни камиони на излизане от България и не може да мине и има 0 км на Black Sea и се чуди кога ще го пуснат. И хайде от Лука Костинброд закриваме това видео. Както
или сте видяли, беше уникално преживяване, така че спирайте някой приятел и отивайте да карате.